Добър ден, казвам се Снежана Кисьова от град Велико Търново. Научих за ЕСТАР от интернет. Четох много и в порядъка на една година си мислех, бях песимистично настроена към тази операция, но в един момент се реших и не съжалявам. Много съм щастлива, виждам и се чувствам невероятно. Благодаря за персонала, който много добре напосрещна, за любезността. И съм изключително щастлива, че виждам отново света. Благодаря, благодаря, благодаря.